Британският престолонаследник принц Чарлз е приел общо 3 милиона евро дарения от катарски политик. Това съобщава британският вестник Sunday Times в публикация, според която сумата е предадена в 3 отделни транша в рамките на 4 години. Британският принц Чарлз е приел дарения на стойност 3 милиона евро в брой от високопоставен катарски политик. Това твърдят от британския вестник Sunday Times в своя публикация. Дарителят е бивш премиер на Катар, шейх Хамад бин Джасим, който дал парите на принца в периода 2011-2015 година. Чарлз получил 3 пъти по 1 милион евро от шейха, като в единия от случаите парите били занесени в резиденцията на принца Кларенс Хаус. Оттам вече потвърдиха, че британският престолонаследник е приел дарения от шейха и те веднага са били предадени на благотворителна организация, свързана с Чарлз. От благотворителния фонд на принца на Уелс съобщават за Sunday Times, че попечителите на фонда са се съгласили, че дарителят е легитимен. По-рано през годината лондонската полиция съобщи, че разследва твърдения, според които помощник на принца обещал привилегии на бизнесмен от Саудитска Арабия срещу дарения за благотворителност. Темата за принц Чарлз и милионите от катарския шейх е основна и в The Cube днес с Деси Павлова. Точно така. В социалните медии навсякъде се говори за това, че принц Чарлз е замесен в скандал, а именно с взимане на 3 милиона евро от бивш катарски премиер. А какво казват точно великобританските медии? Те го обвиняват в това, че той е взел 3 милиона евро в луксозни чанти, като във всяка една от тези чанти има по 1 милион евро. Веднага официално съобщиха от двореца, че тези пари са отишли за благотворителност. Но това, което направи най-силно впечатление, е, че членовете на британското кралско семейство нямат право да получават парични подаръци. Да, те могат да вземат чекове за благотворителност, но не и когато парите са в брой. Това е първото нещо, което е направило впечатление на медиите. И второто. Срещите на принца с шейха никога не са фигурирали в регистъра за официалните ангажименти на кралските особи. Ето за това всички тези великобритански медии пишат, че може би има някакво съмнение или нарушение. А Sunday Times официално съобщи, че на този етап да, парите са били регистрирани в сметките на благотворителния фонд и също така за сега няма предположение, че плащанията са били незаконни. Останете с нас, продължаваме след минути.